Здравейте на всички! Днес ще ви покажа една много бърза и лесна рецепта за бъркан безглутенов тутманик. Останете с мен! За рецептата ще ми трябва 2 яйца размер М, 250 грама кисело мляко, 1 чайна лъжичка сода бикарбонат, 100-130 грама сирене, 35-40 грама разтопено масло, 130 грама бадемово брашно и 100 грама царевично брашно. Ще използвам брашното от земята на Траките. Тук ми е останало мъничко в това пакетче, мисля, че ще ми стигне, ще ми трябва 100 грама от него. Брашното е без глутен, 100% натурално, без ГМО, консерванти, осветители, избелители или някакви добавки. Може да го намерите в уебсайта на Земята на Траките. Ще оставя активен линк долу в описанието. Също така имаме промокод, може да се възползвате с 10% отстъпка. Едно нещо ми направи впечатление. Царевичното брашно е без глутен. Но тук ми направи впечатление на бадемовото брашно, че пише може да съдържа следи от глутен. Затова, ако имате непоносимост към глутен, обърнете внимание на това. За нас в случая не е проблем, тъй като нямаме непоносимост към глутен, но наистина някои хора трябва да избягват глутен, затова може да прочетете на съдържанието на бадемовото брашно. Сега започвам с рецептата. Много бърза, лесна за приготвяне. Може да си я хапнете за закуска, може да си я приготвите и когато пътувате. 2 яйца разбивам тук в една купа. Всички продукти са на стайна температура. Не е задължително, но е желателно. Разбивам с телена бъркалка. При киселото мляко изсипвам содата, за да може да се активира. Разбърквам и изчакам да се активира. Това става доста бързо. Като стане ето така на балончета, е готово. Яйцата разбивам, докато се смеси хубаво жълтъка с белтъка. Сега изсипвам киселото мляко. Изсипвам маслото, което е разтопено, но вече е охладено. Касеролата я оставям тук, защото ще я обера много хубаво и ще намажа тавата преди да сложа да се пече. Включила съм фурната на 200 градуса, включен и горен и долен реотан, без вентилатор. Ако решите да печете с вентилатор, което не ви съветвам да го правите, тъй като става по-сух самия тутманик, намалете на 180 градуса. Ако пък фурната ви пече по-силно, може спокойно да си го изпечете и на 180. Преценете според вашата фурна. Тук добавям 130 грама бадемово брашно и 100 грама царевично. Със сигурност ще добавя още малко брашно. Трябва да се получи по-гъста каша. Явно яйцата при мен са били по-големи. Добавям още малко царевично. Долу в описанието ще ви напиша точно колко съм използвала. Ще добавя и още малко бадемово. Тази рецепта съм я правила последно, като бяхме в Германия. Много е сполучлива, затова реших да я споделя с вас. Добавих цялото количество бадемово брашно, което беше 200 грама и 130 грама царевично. Ето така трябва да ви се получи сместа. И сега натрушавам сиренето. Може да не добавяте сирене, да си го оставите като хлебче. Аз мисля около 100 грама да натруша. Разбърквам внимателно. Сместа е готова. Много бързо и лесно. Взимам се една тавичка, моята е мъничка. Някъде тук ще ви изпиша размерите. Разбира се, може да използвате и хартия за печене и да не мажете с масло.
Изравнявам. И поръзвам с шарена сол. Слагам да се пече. И след 20 минути във фурната бърканият отмъник е готов. Изчаках го около 10 на минути да се поохлади и време да го опитаме. Много е вкусен, не е сух отвътре. Ако сиренето ви е по-безсолно, може да си добавите сол и в самата смес, но това сирене при мен е малко по-солено, затова предпочитам да не добавям в основната смес сол. Така или иначе отгоре се поръсих с шарена сол и се получи наистина много вкусно. Пригответе си го и си хъпнете с удоволствие. Скоро стартирах и нова поредица в канала с вашите рецепти. Ако искате да представя някои от рецептите, които обичате, може да ме изпратите на имейл във Facebook страничката, където ви е удобно, или в Instagram. Рецептите, които вие обичате, по начина по който ги приготвите, ще помоля само да са добре описани, защото няма да правя проби, директно взимам продуктите и готвя пред камерата. Благодаря на всички, които ми изпращат рецепти. Съвсем скоро ще споделя и следващата. Сега чао от мен и до скоро със следващата вкусна рецепта.